Добър вечер, уважаеми сънародници. Днес накратичко да си изясним. Няма значение моето здраве, няма значение операции, нищо. Нямам нужда никой ми събира пари. Каквото ми е писал Господ, това ще е. Това, което обаче не може да бъде преживяно, е това, което става в страната. Как може все още да има заблудени овце, които да вярват, че с партии България може да се оправи. Няма начин през политически партии да бъде постигнато каквото и да е било положително на страната. Следващи измами, следващи фалшификации, няма как партии с по 10-15 депутата да променят нещата, да променят мнението на останалите 220-230 партийно олигархично обвързани марши. Парламента е сборище на най-недостойните и най-фалшивите, измамни и лъжливи персони. Включително такива с криминални наклонности, педофили, травестити, педераси и прочи. Изобщо има ли някой нормален българин, който да вярва, че който и да е било, без значение което е, да вярвате дори, че Радев щял бил да ви оправи. Да, ще ви оправят по един единствен начин. Отзад като ви наведат. Това е единствения начин да ви оправят. Така че продължавайте да живеете в тия заблуди, вместо да бяхме изкарали тайните банкови сметки на тия буклуци по целия свят, сейфовете в чуждестранните банки, офшорните им компании, частните им яхти, самолети и хотели по света, включително да бяхме изкарали техните криптопортфели, милиардите във всички тези сметки, включително парите, които са вътре, включително откъде са идвали и къде са отивали, включително на подставените им лица. Вие вярвате, че ходейки да гласувате, ще свършите нещо. Нито Радев, нито някой друг ще ви спаси. Единствено Господ може да спаси България. Гледате, че сегашното правителство, назначено от тази, която през цялото време беше истинския президент на България. Илияна Елтова беше истинския президент. Радев беше камуфладжа, който я прикриваше и прибираше някой лев. Вярвайки, тя ви назначи най-съросъдното правителство, което някой се сънули, включително с Надежда Ненски, бившата комунистическа снаха на висшите кадри от ЦК. От ЦК, разбирате ли за кога става въпрос? И вие вярвате, че някой ще ви оправя. Тя веднага издигна украинското знаме на Министерството на външните работи. Единственият начин, аз ви казах какъв беше. Вие се ослушвахте, спяхте, чакайте някой друг да свърши работа. При положение, че лично аз вместо ето сега да разполагам с тия пари, да отида да ми извършат тази операция в чужбина, няма значение дали ще успея да оживея или не, но поне да извършат. Използвах тия пари, които аз притежавах, за да може да организираме цялата тази система по целия свят. Можел съм да си купя 20 коли, 30 вили по целия свят. Милиони съм изкарал през годините. Именно с разследване и с въоръжена охрана в зоните на военни конфликти на чужденци в България само съм живял и съм плащал данъци. Нищо не съм вадил от тази страна и нищо не съм получил от нея. Нищо! Включително пенсия сигурно няма да получи от нея. И семейството ми нищо няма да получи. Тъй като не съм се оправил документи за това, ако нещо се случи, естествено ще няма да получат нищо. Само и само да свършим работа, бе. Да освободим най-после този народ, да махнем Пеевски, Борисов, ПП-та, ДБ-та, БСП-та фалшиви, ИТН-та, мечове, скопени и прочи. Само и само най-после да видите собствените си очи, какви милиарди са откраднали от вас. За сметка на вашия труд, пот, кръв и ресурсите на страната. Данъците, които плащаме в бюджета, те крадат ужасяващо. Фалшивите имуществени поръчки, страшна корупция. Да изчистим за 3 месеца.
3 месеца щяхме да я изчистим. А за месец и половина максимално щяхме да им изкараме сметките преди още да бяха изборите. Вие спяхте и чакахте те да ви спасяват. Партии, срещи, сбирки, с надежда нещо да свършите. Няма как да бъде свършено. Трябва да сте малоумни. Чухте ли от някоя партия да има програма, комплексна програма за възкресение в България? Комплексна, която само за няколко месеца може да превърне България в рай, да я направи суверенна, независима, неутрална и навеки свободна. Да върне суверенитета на гражданите, тъй като те нямат такъв в момента. Вие сте длъжници просто. Според морското право, вие сте им длъжници, те затова ви дават егенета. Това е номера на акцията, под която продават вас, душата ви, телата ви, децата ви, всичко. Можехме да я свършим. Можем да я свършим. Но вие спяхте и понеже не искате да поемете никаква лична отговорност, бягате да гласувате за партии. На всички ви е ясно, че нищо няма да стане с тях, че отново ще ви измамят. Ама поне ще имате оправдание да пред себе си, защо не сте правили нищо. Ще викате, аз гласувах доверие на оня. Оня те го вкара, така. Това ви чака, уважаеми сънародници. Съжалявам, че може да съм рязък, но ето сега, на края на живота, всеки си дава някаква равносметка. Явно, аз не съм живял в народ, който следва, уважава и реализира това, което ни завещаха славните ни предци. А народ от хора без собствено мнение, които бягат да слугуват на партии, вместо да издигнем най-достойните от достойните от вас, за да възкресите България от пепелища и разрушенията, вие през цялото време спахте и чакахте някой друг да ви спаси. За съжаление, казах, няма значение какво ще става с мен. Един воен по-малко, майната. Да има кой да наследи и да продължи тия неща. Господ ми е свидетел, че през целия си живот съм работил за този народ и държава. Той вижда всичко. Той вижда делата ми, че винаги съм посвещавал всичко на народа си, а не съм мислил нито за себе си, нито за семейството си. Казах ви, аз мога да имам 20 коли, 30 вили по целия свят и прочее. Нищо не съм направил. Дори децата си съм лишавал, за да може да ви служа. Бъдете живи и здрави и дано Господ поне да ви пробуди, за да свършим преди да стане вече много късно на всичко. Поне това, което трябваше да се свърши, да ви освободим, да ви дадем плановете за всичко, за комплексно възкресение в България и вие поне или децата ви да ги реализирате. Лека вечер за всички. Господ Бог да благослови поне стойностните, умните, можещите български граждани, каквито аз познавам. Стотици такива. Ние не се занимаваме с партии, не искаме власт, не искаме да влезем в парламенти и да лапаме парите на народа. Всички партии трябва да се издържат само от едно единствено нещо, от партийните си вноски на членовете. Никакви пари от никакъв държавен бюджет за сметка на нашите данъци, които не гласуваме за никой. Спрете да се заблуждавате, че някаква партия, някой партиен лидер ще ви спаси. Отворете си най-после очите и ми кажете, може ли някой с 10, 15, 20 депутата да се изпраща с останалите 220 и да ви спаси? Този въпрос си задайте в главите и си отговорете и спрете да вярвате в небивалици, да заблуждавате и себе си, да се самозаблуждавате, да заблуждавате останалите, които ви познават. Господ Бог да благослови любимата ни, родната ни страна, нашето отечество, на което през целия съзнателен живот съм си посветил живота.
усилията и уникалните професионални възможности.